Следващите минути ще разберем повече за лазерната епилация. Митовете, свързани с тази процедура, ще развенчае специалистът по лазерни процедури Натали Шопова. Здравей, добре дошла. Здравейте. Искам да ти кажа, че съм се подлагала на такава процедура и при мен ефект нямаше. Защо? Така. Много хора коментират, че няма ефект и сега трябва да ти задам аз няколко въпроса, за да разбера защо евентуално си нямала ефект. Първо, колко пъти си била на лазерна епилация? Имаш ли спомен колко? 5-6. 5-6 процедури. Няма никакъв резултат. Тоест, във времето космите са се върнали в първоначалния си вид, колкото са били на брой. Сега, при една правилна диагностика от страна на специалиста-терапевт, който ще третира кожата и космите по време на процедура и при спазване на сроковете за епилация, ефективност е абсолютно гарантирана на 100%. Средностатистически до 5 процедури са необходими човек трайно да се унищожи от космите си. Това са средно между 90-99-100% успеваемост. Има любопитен факт, че има 2% от хората в световен мащаб, които не се повлияват на лазерна епилация или на светлинна епилация. Каква е причината? Също никой не знае, но това нас не ни интересува. Едва ли съм на тези 2%? Явно нещо не е било както трябва. Трябва да започнем от някъде да обясним какво е може би лазерната епилация. Да. Сега. Чували сме, че са онези апарати, които със силата на лазер унищожават космените фоликули. Сега има два вида светлинна епилация. Едното е фотоепилация и другото е лазерна епилация. Много хора питат и се интересуват каква е разликата. Има такава. Първо, няма апарати за фотоепилация нови. Те не се развиват, тъй като накратко светлинната епилация работи на следния принцип. Светлинна енергия се улавя от определен цвят, стига до крайната си точка и се трансформира в топлина. В случая на фотоепилацията спектъра на светлинна енергия се захваща само плитко седящите дебели косми. Така най-образно го обяснявам. Докато лазерната епилация и развитието на технологията позволява светлинната енергия да слиза по-надълбоко в прав лъч, по-концентрирано и хваща дълбоко седящи, тънки косми, дебели косми, плитко седящи. Защото космите те не са в една равнина. И космите, които растат определен брой косми. Има и други заспали, които процедурите по време на терапия лазерна епилация, първите процедури стимулират точно тези заспали косми, които организма пази за всеки случай, ако нещо се случи, за да почнат да растат. Затова между примерно втора и трета и четвърта процедура лазерна епилация човек може да има 2 пъти повече косми в зона. Човек може да има от корен по 2 косма да растат. Супер! Т.е. ние сме стимулирали растежа на тези заспали косми или така наречените братовчеди. Въпросът е след първата процедура, трябва ли да имаме ефект и какъв ефект трябва да видим? Сега, и колко време след първата процедура? Значи, сега, пак да обобща, говорим за лазерна епилация. Значи и фотото работи, но ако искаме да махнем изцяло космите по тялото си, правим лазерна епилация. Лазерната епилация се прави през месец и половина, 2. Фотоепилацията се прави през 30 дена. Сега, тук е важно да спомена защо тези срокове откъде идват. Защото хората трябва да са наясно. И трябва да са наясно до там, че аз казвам, ефективността за лазерната епилация 90% зависи от терапевта, апарата, до каква степен го познава, как настрои техниката, за да работи правилно и да унищожи максимално добре космите. И 10% е отговорен клиента, в което влиза неговата точност по време на тези срокове той да ги спазва. А именно, космите имат различна фаза на растеж. Средностатистически между 20 и 30% от космите, които са по тялото в момента,
са в първа фаза на растеж, така наречената анагенна фаза. В тази фаза епилацията е ефективна. Единствено в тази фаза епилацията е ефективна. Това е фазата, в която корена е родил своя косъм и е закачен косъма за корена. Нашата цел е ние достигнем до този корен. В следващата фаза организма отскубва косъма от корена, катаген, и това е втората фаза, в която епилацията е неефективна, защото ние не стигаме до корена. И вече третата фаза, когато косъма тръгва да излиза. Това го прави организма, за да може корен да роди нов косъм. Също важно нещо в скоби ще кажа е, че човек има константна величина косми и масни клетки. Което означава, че няма как да ни се увеличава, ако бръснем космите. Не, значи космите не се увеличават. По-скоро по време на бръсне те се насъбират повече. Те боцкат, защото се отстраняват наполовина. Няма връхчето, което е по-мекичко. Затова епилацията тя е възможна да е за цял живот да е ефективна. Връщам се на това, че космите имат различна фаза на растеж. Ефективната фаза е първа фаза. Анаген, когато косъм е закачен за корена. В тази фаза между 20 и 30% от космите в момента, твоите, например, са в анаген. Тоест, нашата епилация, ако сега я направим, тя ще е ефективна 20%. Защото другите косми ще ги изчакаме да пораснат и да ги хванем с корен. Сега, след първа процедура, какво се случва? Космите се обръсват. Абсолютно задължително човек трябва да е гладко обръснат. Мите да стърчат косми, да се подават леко или така нататък. Трябва да е гладко обръснат, защото апликаторът подава светлина, която се улавя много прецизно от тъмния пигмент. Такава е светлината на дължината на енергията. Тъмният пигмент, това е косъма, и имаме за цел той да стигне до корена, където се трансформира в температура между 60 и 72 градуса по Целсий. Където фоликулчето експлодира, червеният капиляр се затваря и там повече косъм не се ражда. Тоест изгаряме корена на косъма. Точно така. Аз много обичам да давам на моите клиенти следния пример. Това е ефекта на котлона. Значи пускате котлона на 60 градуса, не го правете, разбира се. Слагате си ръката, изгаряте си кожата, изгаряш си космите и на това място повече косми няма да имаш цял живот. Това прави лазерната епилация. Без да остава белези, да успокои. Но това е интелигентният начин. Да, тук не говорим за белези и така нататък. Така, след първа процедура правим до 20-я ден при лазерната епилация, между 10 и 20 ден в процедура космите започват да изпадат. Значи те симулират растеж, но постепенно започват да изпадат. Това са тези унищожени косми. След което 10-15 дена, около 2 седмици, човек няма никакви косми. Това е гарант, че епилацията е ефективна. След което започват някъде в рамките на до 10 дена, т.е. между 40 и 50 ден, започва растеж на косми, като тези срокове при всеки са индивидуални. Значи, тук говорим в рамките на около месец и половина. Започват да растат нови косми, задължително си идва на епилация. Космите не трябва да са по-дълги от сантиметър. Това ли е сигнала? В момента, в който започнат да растат, ние отново отиваме на процедура. Отивате на епилация. Значи първите от първа, втора и трета са през месец и половина. От трета до четвърти, от четвърта до пета може да има 2 месеца разстояние, но това го определя терапевта. Искам също, как човек сам вкъщи да провери дали сега му е момента на правилния растеж на космите, за да отида на епилация и тя да е много ефективна. Аз давам следния пример. Когато косъмът е в последната си фаза на растеж, той може да бъде отскубнат с ногти, с пръсти. И той спада. Съвсем лесно трябва. Съвсем лесно, да. Хваща и той си изпада. Той е на повърхността, той е между епидермището вече и тръгнал да изпада. И така прави, ако тръгне по този лесен начин да изпадат, значи зоната не е подходяща за лазерна епилация. Ако е във втора фаза, когато отново косъма се е отскубнал от корена, но той пак е в дълбоките пластове, около дермата, трудно ще се отскубне с 2 пръста, но се хваща една пинцета и на такъв, как да кажа, случайен принцип почваш и скубеш. Ако тук изкубеш примерно 10 косъма от тази ръка и 5 от тях са с корен, 5 не са с корен,
елана процедура. Обаче, ако повечето са без корен, значи тук фазата е просто по-добре, аз давам съвет тогава, или човек да започне да бръсне и да изчака седмица-две, или да направи последната си кола маска в живота. След което няма да му се налага повече. Почва да растат космите. Тези, които са пораснали след кола маска до 10-12 дена, 20 максимум, те са перфектни. Те са с корен и всички, които се виждат, не ги чака да станат много. Всички, които се виждат, ще бъдат перфектно отстранени по време на процедура. Чувала съм, че тъмните косми се повлияват по-добре. Вярно ли е това? Светлите, русите, белите не могат да бъдат третирани с лазер. Сега, да. Благодаря за въпрос, много хубав въпрос. Сега човек има тънки дебели, светли, кестеняви, черни. Тоест има разнообразие от пигменти и от размер косми. Новата технология, новите апарати позволяват третиране на всички видове косми, тънки, дебели, плитко седящи, дълбоко седящи, на всички видове кожа, типове кожа. Това са светли, по-тъмни, включително диодните лазери, това е ново поколение лазери, могат да работят на негри, хора с черна кожа, тъмна кожа. Тоест, щадят кожата, но подават достатъчно енергия, за да ни унищожат косъма. Сега, тук има едно правило, което заблуждава определен контингент от хора. След море, тъй като в момента започва сезона на епилацията. Да, всички сме чували, че трябва сега, през есента и зимата. Точно така. Не, че не може и лятото, но лятото, първите процедури, образно казано, се унищожават по-дебелите косми. Остават по-тънките косми и по-нататък. Самия организъм така ти ги подава. По-тънките косми са тези прясно новородени или така нататък, по-фини и нежни косми. За по-тънки косми ни трябва повече енергия. За да имаме повече енергия, ни трябва светла кожа. Тоест трябва да сме загубили летния си тен. Препоръчително е. Пак казвам, има лазери, разбира се, експерти в лазерната епилация и специалисти могат добре да преценят света кожа, но въпреки всичкото е по-добре. Сега, ако човек започва за първата си процедура лазерна епилация, няма проблем да има тен. Няма проблем. Но когато станем прецизни към трета, четвърта, пета, е добре да си максимално до естествения ти пигмент, защото негрите нямат тънки косми. Със сигурност. Кажи ми, има ли зони, които се повлияват по-добре и такива, при които са необходими повече от 5 процедури, или това отново е мит? Сега. Човек има различен брой косми по различните части на тялото. Най-много косми има по лицето. На квадратен сантиметър са около 200. По тялото, така да речем за сравнение, на мишниците човек има средно между 60 и 80 броя косми заложени на квадратен сантиметър. Една от най-бързите зони за унищожаване на косми е мишници, интим и долна част на крака. Каква е причината? Защо така? Биология. Тяло, природа и така нататък. Изключително бързо се появляват тези зони. При мъжете, смело мога да кажа, коремна зона, гърди, както казват хората, машала, там има косми, много добре. Мъжете са, доста са лесни, но пък при тях те имат много повече косми, заложени тези цифри 60, 220, това са при жените. Все още по-голям брой хора жени имаме, т.е. по-голям брой клиенти имаме жени, отколкото мъже, но все повече мъже се усещат, че им е много трудно да си махат космите на гърба. С машинка, нали, жената да дойде да помогне и така. И все повече хора се насочват към този метод. Аз казвам, лазерната епилация, това е бъдещето. Това е практичният свободен човек, модерният човек, който няма време да прави друг тип епилация. И той е свободен, защото когато наистина лазерната епилация, ако човек попадне на специалист, апарата работи добре, в изправност, сервис и така нататък, косми няма да има човек. Сега аз казвам, 5 процедури са необходимия минимум, като при всеки има една индивидуалност, варират. Но 5 процедури са задължителни човек да направи в курс.
Оттам нататък никога повече след тези 5 процедури човек няма да има същия брой косми, какъвто има. А каква поддръжка трябва да правим след това? Сега, каква поддръжка при всеки индивидуално? Но задължително, ако човек реши да прави поддръжка, примерно след 1 година има тук 3-5 косъма, иска да ги махне или така, задължително се правят поне 2 серии. Тоест прави се процедура, нали, отива човек обръснат, прави се процедура, месец и половина, 2, не повече, се прави втора процедура. Отново, за да спазим фаза на растеж на косъма. Само също да се върна, нещо не успях да кажа, а държа да го спомена, защо 5? А не 10, не 6, нали, не 8. Каза, че индивидуално, но минимум 5. Индивидуално, защо 5? Веднага казвам. Статистика, която са направили, е, че човек между 20-30% от космите, които са му пораснали, са в първа фаза на растеж. Затова се правят 5 процедури. За да се захванат всички тези 20% средно по време на една процедура се унищожават завинаги. А съответно, ако има нужда от повече процедури, прилагат ли се на по-малко зони, да речем, или на отделни участъци, или винаги се третира цялата зона? Значи, аз съветвам да се третира цялата зона. Защото сме правили така, чертали сме с молив, тук имам, тук нямам, обаче тук имам, тук нямам, няма такова нещо. Има едно общо загряване на зоната, има едно общо стимулиране, ако евентуално има косъм, който е заспал и не е в фаза на растеж, се стимулира посредством тази топлина, защото по време, когато има топло, космите растат, вие знаете, лято растат по-бързо, отколкото зимата. Така че е добре винаги да се прави цялата зона и ако се прави ретуш, да се правят 2 процедури. Добре, другото нещо, което също е много важно да споменем, има ли някакви противопоказания, странични ефекти, хора, за които не е подходяща лазерната епилация? Сега няма противопоказания. Питали са ме дали облъчва, дали повлиява на орган. Не. Значи лазерната епилация, тя захваща само пигмент, който стига до определена дълбочина. В единия случай е кафявия пигмент на косъма, в другия случай е червения пигмент на капиляра, който захранва косъма. С него обикновено такъв тип лазери се обработват по-тънките или по-дълбоко седящи косми. Но няма странични ефекти. Сега, разбира се, широка и голяма е темата за изгаряне от светлинна процедура. Може ли да стане? Може да се случи изгаряне, самият терапевт да направи такова, но то не трайно не уврежда кожа. Усеща се по време на процедурата, няма как да не се усети, че е свръхболезнено. Намалява се енергията. Вече това зависи от преценката на терапевта. Но дори да се получи изгаряне, то се възстановява. При някои до 2 седмици, при други до 6 месеца, но то се възстановява. Траен белег или следи не остават. Сега има някои случаи, които и мои клиенти са ни го показвали, че те имат някакви изгаряния от предишни лазери, от преди години правени, но технологията вече много се развива. Аз съветвам хората да търсят модерните апарати, макар че това не е много правилен избор, защото те кои знаят кои са модерни, кои не. Можем ли да кажем производителите от кои държави на такива апарати, на такива лазери са успешни, добри? Нека само да кажа следното. Китай прави ефективна епилация до първите 10 000 импулса на апликатора. Тоест първите 5-6 човека. Тоест, ако разберем, че в салона, в който отиваме, има китайски апарат, аз съветвам хората, когато отидат и да питат за лазерна епилация в салон, може би трябва да попитат апарата, каква марка е, от коя страна е, производител поне. Макар че има някои апарати, които пък сервиза не им се поддържа. Но тук вече темата е широка и не искам да навлизам. Добре, аз мога да говоря за... Разбрахме финален въпрос. Наистина, понеже говорим за загряване, освен топлина, усещаме ли нещо друго? Има ли боцкане, има ли щипане, сърбеж, някакви други такива неприятни емоции? Много интересно. Искам само да кажа случая. Отново аз ще дам един пример с ефекта на пуканките. Така? Да. Аз много го обичам, защото лазера, с който ние работим, аз го казвам. Процедурата наподобява на това да вкараш пуканки в микровълнова. Миризмата и звука е същия.
Значи космите, сега усеща се леко загряване, но пак казвам, новите лазери много прецизно и се усеща като, все едно като, не, шкурка не мога да кажа. При всеки усещането е различно. И прага на поносимост Боли, но не много. Новите апарати са все по-малко болезнени. Нашия апарат, апликатор охлажда на 6 градуса и новите лазери охлаждат. Съответно, свиват нервните окончания и температурата не е толкова неприятна. Издържа се процедурата, ефективна е. Спечелиме. И нямаш косми. Добре. Благодаря ти. Благодаря ти много и аз. Натали Шопова, специалистът по лазерна епилация, за всички тези митове, които витаят в интернет пространството относно отстраняването, перманентното отстраняване на косми.